С настъпването на летния сезон все повече хора се отдават на почивка, пътувания и приятни емоции. Какво още ще донесе лятото на всяка от 12-те зоди, ще разберем сега от астролога Кирил Горанов, който е в студиото. Господин Горанов, какво ни чака? Коя е голямата изненада на лятото? Значи това лято няма да е въобще толкова изненадващо, даже ще бъде доста спокойно. Така ли? А хубавото, което аз викам, обаче... ще стане нещо страшно. Не, страшно ще стане по границите. В интерес на истината, да. Края на август до към средата на септември ще имаме ретрограден Меркурий. Всички знаят как работи. Ама не мога, то ретрограден Меркурий. Няма ли някакъв начин да го пръждосаме някъде към другия край на Вселената? Ако може да не се мотая тук непрекъснато. Сега, има един много, много хитър начин, по който мога да се презапасиме. Да. Просто предварително трябва да сме си приготвили всички документи и да сме се запасили с търпение. Тогава няма да ни пречи. Какво значи сме се приготвили всички документи? Значи, абсолютно всички документи, които ще ни трябват, за да излизаме от страната, за да минаваме граници, да, е добре да бъдат прегледани по 2-3 пъти, за да няма, за да няма проблем. Да не забравим нещо. Да, защото обикновено такива неща се случват. И другото, което е така наречените чакания по границите, може да се очаква точно в този диапазон. 29 август до към 20 септември, което си буквално средата на лято. Значи 29 август и 22 септември. И 22 септември, да не мърдаме. От до. Не да не мърдаме. А, от до. Не да не мърдаме. От 29 август до 22 септември. Да не мърдаме. Си седиме вкъщи при цялото време, никъде да не ходиме. Добре? Имам не, проблем. Бе, нека си ходиме. Просто трябва да сме по-внимателни, да сме подготвени, че може да се изчака малко повече на границата. Това, за това става на въпроса. Добре, иначе това нищо... е на границата. Да. Така, а в сферата на любовта, примерно, как ще се развиват нещата? Това е много важна тема, защото тази година Юпитер, една от най-хубавите планети, влиза в знак Везни. И влиза там от средата на септември, от 10-ти мисля, че беше. Започва да влиза там, където всички хора, които имат нужда, нали, да намерят своя ближен партньор, не знаем защо. Нали, как така не знаем защо? Е, не знаем защо. То е знаем защо. С партньор е добре, ама е зле. И обратното. Горанов. Не. Не. Да, и какво? Всички, които имат нужда да намерят своя партньор, след това могат да го намерят. В продължение на цяла една година. След 15 септември има един много хубав период, в който търсенето на партньора ще бъде с много по-голям процент вероятност. Успеваемост. Отколкото преди 15 септември. Ами, общо, взето да. Така да го кажем. Добре. Това е период, който се повтаря един път на 12 години. И е много хубав период за създаване на семейства. А в еднополовите връзки как се развиват нещата, че Дани Петканов ще ме пита със сигурност? Значи, в интересна истина, на тя какви са им шансовете? Е, как какви са им шансовете? Каквито и на другите. На другите. Абсолютно. Значи, страшна любов на 15. Зависи къде отидат. Значи, след 15 септември страшна любов се вихри. Абсолютно. Така ли? Като цяло любовта ще залее света. Ще вие във въздуха. Ще залее света. Все пак това е знака на любовта, Везни. Да. Така че при всички положения очакваме една Юпитер много влюбена влиза във Везни, година. Така ли? Моля? Юпитер във Везни. Юпитер влиза във Везни. Юпитер във Везни. Точно така. А сега беше в Дева. И така. Добре, какво се случва в сферата на тотото, бизнеса и други такива много важни сфери след рекламата по Нова телевизия? Какво обещаят звездите за лятото? Затова говорихме преди рекламите с астролога Кирил Горанов. Споменахме, че големи проблеми по границите, така че много внимателно трябва да проверяваме всички документи. Точно, преди да тръгнем. И в сферата на любовта, след 15 септември, голема любов. Взрив, голема любов, чудеса! Да. Така, сега отиваме към две други също много важни сфери от живот. Това е бизнеса и тотото. Така, сега. Същото, което говорихме, нали, за любовта и за връзките, то се отнася и за бизнеса. Всъщност, знака Везни е знака, който отговаря за бизнеса. Така че това е една страхотна година за започване и поддържане на бизнес. От 15 септември до следващия октомври. Който иска да отвори някакво предприятие, някаква работилничка, нещо да сладкарничка да направи, малко заведеници на брега на Слънчев бряг. Е, такова нещо. Малко заведеници. Ми да, нещо царевичка да продава захарен памук.
Ето такива неща. Интересна истината, сладките неща ще върват повече, защото всъщност знака Везни управлява и сладките неща. Така че сладкарнички много добре го казва. Сладкарнички, малки сладкарнички. Две-три масички. Ще заменим царевиците с сладкарнички. С две-три масички не повече. Да. От кога нататък ще им тръгне този бизнес? Значи в интересна истината това най-силно ще се усети от края на октомври. Ма той края на октомври хората няма да ги има в Слънчев бряг. Говорим за следващото лято, Даш. Ага, значи е от края на октомври ще почнат и до следващото лято. Да си мислят плановете, така да го кажем. Да. Имат цяла година, за да се подготвят. Така. И в сферата на печалбите, дали ще лотария, тото, има сега вече страшно много игри. Значи като цяло не е много... Ето както ме гледате, спечелвам ли? Ама голямата работа, нали? Не е някаква четворчица мижава. Значи голямата работа, това е много строго индивидуално. И всъщност най-важното е да не... Значи то си има отделни аспекти, не всеки мога да печели от тотото. И друго, което ако ти си хазартен, ти предполагам. Не съм, в живота Значи не е хубаво да се ходи в казина. Не хода, няма такова нещо, нямам такъв проблем. Така просто... Така, като ме гледате, от астрологична гледна точка, приличам ли на такъв, където ще направи, Значи, това може да стане след около 4 години. При тебе. Вижте, важното е, че не казвам, че не мога да стане. Да, ама след 4 години то времето си върви, бе. Мишо, след 4 години ще кажа и... Да. Добре, от твоите уста в Божиите уши, благодаря ти за това гостуване. Я имам връзка там. Продължаваме нататък. Така, да те успокоя, не знам дали беше в студиото, когато човека каза. Да. Еднополовите връзки, силен взрив след 15 септември, много любов. Много любов, нали? Много любов. Ти си смисъл, каза човека, ако си търсиш, нали, партньор, какъвто е твоя случай, тогава ти е момента. Аз наистина си търся. Да, и другото, 15. Което той не допълни, че след 15-ти ти си зодия лъв, нали? Да. Аз съм Дева. Дева влиза в лъв. Така че спокойно. Браво! И понеже всяка вечер ти си шегуваш с мен на различни теми, включително и току-що, но най-вече се шегуваш за... Също това не е шега. Казваш, твърдиш, което е факт, нали? Че получавам заплата дори за това, че показвам клипчета. Да. И сега ще ти разкажа... При това страшно скучни. Сега ще ти разкажа един вид в този контекст. Да, добре. Тоя вид не е нов, стар и така нататък, но просто се сетих за него. Естествено, при тебе къв да е освен стар. Да, стар и безинтересен. Да, слушаме. Дева в лъв, човека отива, един турист се разхожда в Гърция и вижда един местен. И вика, бе, човече, как живеете тук, как е живот? И той отговаря, зле, много е зле положението, тук нищо не вирее. И той го погледнал туриста, така е казал, как така нищо да не вирее? Вика, дори ако се засея ръж, и гръка му казва, ако се засее, друга работа. Ако някой нещо поработи, ако някой спре да ми... Те дали си ги видя? Те са на кафенето. Сиеста, здрава. Да, с така тър. Не, бачката има много хора. Разбира се. Особено в Северна Гърция много хора. Бачката ми, така е в жегата. Бате, 40 градуса, какво да работиш? Как да работиш? Да, толкова не е климатика, наистина не виждам как ще работи. Дай сега нататък. Ще ти покажа едно видео, което вероятно ще изненадам. Обаче го взех от твоя телефон. Не, няма да изненадаш и дай сега да не правим номера. Аз ти го дадох това видео. Не знам, обаче аз, понеже стана много набързо и забравих да ти кажа малко по някакъв начин да се увеличи звука на музиката отзад, която е. Всъщност това приятелю. Е... Направено ли е? Всичко е преправено заче, за да ти спестим, ако нещо си... Нещо си се изпуснал, което не е трябвало да се чуе. Всичко е. Това е... 3 години и 10 месеца... 3 годишния и 10 месечен Боян Цветков, който разпуска на кайт бара на градина с сандвич в ръка. Ето, вижте го. Got some motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. And whatever comes our way.
с хората. Да, какво прави? Какво прави жегата с хората? Каква ръжка, какви маслини? Да. За какво говорим? Да. Добре, сега ще ти покажа обаче нещо, което е супер интересно, супер скандално. Начин, по който да предвижиш развалянето си возило, независимо дали поради липса на въже или поради някаква друга причина, не можеш да преместиш своят автомобил, можеш да потърсиш помощ от приятел, виж какво имам предвид.